Легендата така ли буде към Брюсел. Дай, Жоржи, реакция! Браво, Жоржи! Излизаме, Иване! Излизаме! Айде, води, местиме, води! Браво! Води още, Йонинов! Айде, спире, бе! Браво! Излизай! Удар, седно! Ей, това е! Алекс! Не бързи ти да даваш Само, Влади, излизаме, не се изхвърляй, Влади! Йонинов, дърва, ето тя, Георги! Как кричи, че съм се появил? Ами, това е толкова са, по района вода. И аз съм тия дълги. Реакция! Обръщай! Не бе. Дай, Владе! Да, бе. Товари, Алек, излизаме, гледай линията! Къде е средата? Джорги! Браво! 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 Тичай! Браво! Силно се е поведе. Божурин! Много се... Марк! В центъра много на гъсти играете, бе! Дайте ширина, бе! Георги, излизай! Георги! Ивайло, между тях! Не бързай! Супер сте! Браво! Георги! Камионинов навътре! Без страх. Няма никой да го подсигурява отзад. Ай, сега подсигуряваш! Георги, към Йоан! Йонинов! Не, на футбол не са първи път игра. Георги, назад! Назад и настрани, аз! Няма ресурс. Влади, запази! Тръгни! Георги, бута! Йонинов, упоримо! Не се обръща така, човек. Той с това обръща. Айде! Пас! Аре, гол! Йонинов! Пробвал там. Трябваше да пробва. Браво, Саши! Дай! Тяжко! Браво, че! Може Йоан да тракне, бързай! Може врата! Отвариш широко! Алекс, Йонов, отвариш! Излизай! Алекс, иди го! Алекс! Давай, Георги! Браво! Не бързай! Абе, Макс, не бързай! Ще те изправя, Айде, Ваня! Йонинов, прибираш! Божурин, не така, Божурин! Абе, Макс! Бързи, бе!
Той е длъжен да ги събори там. Алек! Сега това ще го. Браво! Айде, бъде! Не бързай! Затръщя малко! Сега се сбута. Излизай! Иване, излизай, бе! Айде! Георги, стиле! Свитов! Никола, излез, бе. Айде, искай, Иво! Искайте, бе. Той трябваше да завърти да се завърти. Влади, как заставахме? Ужурин! Макс, точно така! Ужурин, между двамата! Влади! Ивайло, мести, бе! Няма мести, ама мести. Его сега. Говорите, бе. Више, ако често дошла. Йонинов, бъди готов да прибереш, Йонинов. Аз тук. Назад, напред. Георги! Ева назад! Абе, Макс, движете се, бе, Макс! Излизай! Тръгвай, Алек, тръгвай. пусти ги на центъра, бе! Излез. Йонинов, техни го, Йонинов! Йонинов! Георги, Георги! Не бързай! Никола, излез, бе. Абе, не бързай, бе, човек! Ивайло, кой е с човек на гърба, не бързай да му я даваш! Никола, излез Алек! напред. Както и нагоре, бе! Алекс, кой така? Йоане, Йоане! Отиди до Алекс. Божурин, влеза в центъра! Божурин! Първа, Иване. Би. Без фаул, не бързай! Захар може! Отваря Алекс Стоянов! Бързо, Алекс Стоянов! Юка! Пресира. Задръж я! Не бързай! Ето го Джорджи! Защо? Юли, добре, можеш и на Алекс. Георги! Горе се голямо, бе. Най-голямата Задръж грешка я, ето го Георги! Чакай, бе. Излизай! Излизай, бе, Йоане! е добре, Браво, бе! Браво, Ама, Йоане! Влизай към Алекс да го подсигуриш, бе! Иван не е вчера. Знаехме вчера да се легне на време. Викам, утре сме да ще му се будиш. Да се будя, бе, няма проблем. 7:20 стана. това отида в другите стаи. Единна среща! Викам, Ай, я фащай! световно 12. Люка! Не бързай! Изкарай от другата страна! Засаве! Бързо! Джорджи, лаве! Излизай! Влезте, бе! Йоане! Давай!
Му е тегло. Абе, стигове! Георги, не спирай, Георги! Георги, човека ти! В принцип на футбол 11 е Дори, ето тук Ивайло Стоянов! Ешера, Ивайло, гърба! после почваш Не да си бързай! кажеш пасовете. Как пресенка да Това си беше за шут. Айде, Боби! Айде, Денис! Би. Виж как се събраха. Айде! Давай, Йойо. Изай! Алек! Тръгвай. Пас! Дай там! Йовена, посещаме! Браво! Дай, Георги! Прибирай към Алекс, бе! Алекс, дай назад и настрани, бе! Назад и настрани! Още, Алекс! Бързо, Юка! Давай, Йоане. Ай, Георги! Ти! Абе, момче, бе. Браво! Юли! Айде, средата! Георги, путай! По-бързо. Излизай! Браво. Йойно! Давай, слизай! Още! Георги! Да, пас. Не бързай, бе, подрежи малко, показвай се, Макс! Браво. Браво, Иван! Браво. Супер стана. Браво! Добре, Браво! Дай назад, Влади, дълга, Влади! Влади там! Влади! Дай бързо. Това няма другите са много тръпните, не знам, че няма как. Браво, Божурин! Не. Браво, Иванов! Айде, гол. Много там. Георги! Не, те трябваше да си да бие. Ивайло, Влади, айде готови там, Ивайло! Божурин, между двамата! Макс много дърпа. Айде, Владе! Ивайло, айде ме стити, бе, Ивайло! Точно това е, че Макс и Йогинов! децата си взимат Кой го бие? Давай, бутай. свърши по-рано. Абе, ти е тръгнал, бе! Ане, бутни на центъра, бе, човек! Бутни на центъра, бе! Георги, бутни напред! Браво, че! Бързо, стане, трябва да се
Йоги, тук го оставиш, отиваш на предния. Макс. И там Йоани ще прехвърли. Браво. Преди матч ти казах, тия толкова трябва да се направят. Поемаш отиваш бързо. Какво чакаш? Отиваш на едно място, почваш да гледаш. Държи ги сядко. Дай ти сядки назад. Да не я изгубиш сега. Да не я изгубиш. Първа, Иване. Дай. Не бързай! Не бързай! Още горе! Браво, излизай! Дай напред. Излизай! Браво. Аре, море. Руши! Браво, пак! Браво, Жорж. Браво, Жорж. Браво, Кристиян. Браво. Долу топка. Добре ти сега. Не бързай! Надясно бе! Сега излез напред. Вечето човек. Всеки до човек. Денис до човек. Ай, Георги, ти си моето момче. Ти си до хората. Чекна я. Браво. О, бе, пания, бе. Да го помагаш на Божури. Дай бас! Излизай! Браво. Ай, Ванка. Чуква, бе. Води готов! Води! Дай води! Би. Пас. Ой! Аре, шут. Абе, защо? Пробай, бе, Божури! Браво, добре, браво. Ивайло, айде бе, за минути, бе! Ивайло, мах! Ивайло! Към Влади, бе! Алек, братан! Браво, Юли! Алек! Теглете! Изтеглете се, Иване! Дай, сам! Дай, Влади! Задръж я! Не задръжи, момче. Браво! Браво, Саше! Красота, браво! Браво! Засради имаше там колко. Журин! Макс! Георги, айде, Георги, леко напред! Ивайло, не ти! Да, ма Ивайло, ще седи човек. Той даже не... Ти напред, айде! Браво, Иване. Абе, Макс, играме до края, бе, Макс! Няма ли като в NBA сирени? На хамбал е. Излизаме! Алек! Ложи. Ушурин, диагонала! Йонино! Джорджи! До края, бе! До края, бе! Йоне, втория! Не губи е Никола. Ето среда, гледай! Денис искай! Тръгвай, Никола. Двойно! Никола, искай, бе. Гледай!
бързи. Ето го Иван. Ето го Иван. Тук към аз. Мотате там. Още горе диагонал. Георги, покажи се! О, кри се! Сам си видите. Але не бързаме, Даре! Може да си кажа. Абе, не гледай другите деца. Да играеш. Малко да, и тактически. Да, Излизаме! Гони го вече! Взимаш! Браво! Жоржи тясно! Жоржи тясно! Без фал, Вади! Без фал! Без фал! Браво, Иванка! Прощай! Добре, Мак, стой! Не бързи! Да върви! Още! Жоржи, ладя! Е, това е. Абе! Абе, Георги, Кашия, дайте си Ивайло, бе! Ай, бе, Чип! Не чакайте да го накрая. Не отказвай! Пас! Сала! Ивайло! Ивайло! Може ли да биеш? Мак! Мак! Да, той като вижда, че е само как да човек се вижда там? Влади! Застани по-близко до защитника напред, бе! Стой там! Стой! Стой! Ужури между двамата! Абе, Макс, Кола! Ивайло! Ивайло! Жоржи, бути напред, бе! Георги! Добре. Георги, тук го оставяш, човек, отиваш на Йойно. Айде, момчета, тук центъра да оплатиме хубаво. Георги, мести, Георги. Иване, ти хващаш човека на Георги, да го отива напред. По-назад бе, Никола. Ти. Иване, дай! Браво, бе! Браво, браво! Айде, там с удара! Браво, точно. Браво, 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 браво! Браво! Георги, Георги! Браво, Макс! Пак, пак! Не бързай! Айде, де! Пробвай, бе! Браво! Браво, браво! Браво! Вади там, вади! По-близко до техния, бе! Ужури между двамата, нищо! Ужури, нищо, че се един повече! Кой така? Ивайло, не се връщай, бе, човек! Ивайло Стоянов, не се връщай! Ето! Давай, Ивайло! Влизай! Влизай! Взимате! Браво! Взимате! Браво! Трябва да мине, моите момче, чакаме, тръгни към нея, поеми я и я подай. Алекс, Макс, ела тук пустай! Много скола! Много сте мали са назад! Георги, ела! Георги, ела! Георги, побави назад! Георги! Не се изпълняй! Браво, Алекс! Да видите въобще! Не се изпълнял! Събрал! Тия супи и райко. Да. Русия пържо ли са да не темперираш. Тук е червеното. Айде. Нареждай бързо, Алекс, горе!
Айде, всеки човек. Жури малко, тук Седи тук. Давай си тук, пустете. Жури! Ти си, Карим! Айде, Алек, бързо решение! Макс, движение без топка! Даниел, зад гърба ти е, Даниел! Стига го, Жоржо, върни! Излизай! Излизай! Иване, ти си, стопай там! Макс, ти оставаш на мястото на Йоанското среда той. Кой се каса? Браво! Ай, Ванка. Пробай! Аре на бачката! Браво! Нищо, браво! Браво! Давай назад, Ивайло, дълга топка! Влади, готов! Влади, готов! Влади! Дай, Георги! Да, знам какво ще ще няма да Не, Жури, не ти, бе. Дръж я малко. Браво, Алекси. Някакво пуски, бе. Макс, спокойно, Макс, завърви, ето го, Жор. Георги, натъча. Йоане, натъча. Не, бе. Ай, на боли, Георги, тръгвай, бе. Ай, го вече. Това се окача Алек! Давай, играй, бързо. Жоржи, лапка мене, бе, Жоржи, лапка мене. Искай. Йоане, тегли! Йоане! Изтегли се! Запази я! Пас! Още! Браво, Дени. Дай, Ваня, до края! Взимай я! Браво, Влади! Георги! Айде, да не се обръща, бе! Дайте напред малко защитата. Алекс ли е това? Айде. Центъра стой. Стой оттам. Георги, отвори на тъча! Макс, на сигурно! Пробай! Браво, бе! Браво! Владе, колко правиш? Колко правиш? Как ти ще направиш? Айде по сега. В началото то зависи колко да играе. Че не играе. Все още тича. Владе 2, Сашко 1. Стига, води, игра на пас! Стига, бе, така! Стига, води, тато! Алекс, излизаме, Стиганов! Искай! Браво! Пас! Браво! Браво! Следваме. Жури, крачка назад! Ама... Да, обаче не спря да е такова. Вчера реши да... Бързо решение, това за подкрепено решение. Айде, бе, какво направи? Ти си на терена. Ти решаваш какво да правиш. Браво, Алекс! Некой път игра от страна. Браво, Макс! Кой искай, бе? Аз си направи някаква смена, няма просто в страната. Алекс, дай ти се. Алекс, дай бе. Днес ще стане идеално. Прави с парабола, може да влезеш. Директно да е Говори. Балон на... Браво! Браво!
Пишете се.